Продължението е готово. Почваме. Аре. Аз отивам да ги чистя. Да, и аз идвам. Но много не мога. Ще правя мъртвата. Да. Съм, и пуците да май. Ами не, говоря драките, ама им. Да смачкаме драките, а паднат надолу. Точно така. Някой да ме представя колко Някой да иска да излъска пода. Браво, Ивчо! Айде да му покаем. Пълни с маски. Аз не ще си чистя обувките. Заради той е хвърляно май. Добре, искам да го наглася и вижте как не ще. И харе в поправачната ще го соря. Готово. Те играят. А ние силно ще се мъчим. Ох, аз. Пак ли влезе, бе? Не, този път Този път поне по скалата ни влезе вътре. Хора, на Иван телефона му падна по парзалка в дупката и добре, че му го видях, иначе той е... аз за малко ще кача догоре. Докъде, бе? Добре, Иван, както чуте, ако сте чули, бе, защото, знаете, че този телефон не е човешко уръдие. И сило, както виждате, мачкаме драките. Тя се пази, че има бомба. Да не мисли, че... За кърпички ли? Море човек, ние със сиво смачкахме драките, пак ти за едни кърпички чуваш. Не, за кърпички. Дай си ходи. Човек! Аре, качвай се тогава. Не бе, ще се скрия някъде за тези неща. Я Ей. само някой да ми каже колко е часа. Не мога, аз снимам клип. Трябва да го паузирам, пак знаете, че този телефон не е камера. Пък ако беше камера, до сега съм ви показал. Пък после, като дойдете, ще има камера. Още 10 минути. О, 20. Ама ще почвам да се глася, защото аз направих едно видео, дето ми качих. Shut up! Мамка му, я може. Я малко по-нажи. Чакай. И дръж камерата и ма снимай как се вървам муските, като можеш. Стига! Добре. Апа? Вързвам дай камера. И като виждате, драките са смачкани. Ето ги. Ти беше Иво. Сега съм аз. Иван ще кажа, че почна да сире. Това нали не го записах? Не съм не записах как ми го каза, ама сега ти да го казах, звучиш, че си едно наистина правиш. Кекс. Боже ли правиш? Сега нали го чухте? Ако сте чули, хора, напишете кекс наобратно в коментарите и ще разберете какво е правил Иван. Какво са... Скек. Не бе, кекс. Иво даже... Не бе, кекс. Наобратно, я ми го кажи кой. Не бе. На мен не ми трябва, той въже. Знам. Добре, ще му го кажа, хора. Запушите си ушите сега. Готово вече може да си го отпушите. И Иван май разбра кой бре. Как се чува? Тогава ще бъде... Топката ми. Там е. Добре. Иван, само... Давай, здраво завързвам. Невъзможно да завързвам. Ти се казва Возеора. Виж ти с Маркуч вързано и не може да се сплите. Може, ако си човек. Пък ако се качаш, което никога не можеш. Трябва ти наказума. Наказума! Пък ти съм му добавил и тел. Да. Тей, и ги драките смачкани. Аз пак ще ги Съберем малко. Не, да оправим тортата, хора.
аз се бях почнал, ама някой ми мана от дървото. Иво не закачва те като тебе. Човек после ще науча. Аре, слезе! И аз съм слизал боса и ти. Защото бях с чихли. Ивайло, ела да снимаш докато ние правим портата. Не, аз ще я правя. Добре, Иво, снимай, моля да. Имаш късметче. Ора, гледай, чика, сега снимам с грешната ръка. Иване, какво правиш? Ти представя снимам за победим. За порта. А те, тя, опа, на двете страни. Чакай, това не е. Ами да, я дръж, дидо. Не, това ще ни е портата, бе. Добре, ви двамата го правите, аз снимам. И Съм по-обър. са. Гледайте, Ора. Така. Опа, Ора, на една чертичка ми батерията. Нищо. Може да се наложи да се прибирам от дома, да се оставят тела и да се зарежда и после пак ще ходя, но ще снимам докато ми падне батерията, ако трябва. Иван се засмя, че ми на една черта. Ивайло, няма време са. Телефонът ти е хубав ли? Има ли текст? Има ли хубава камера? По 5 минути ли бе? Ма имаш ли кабел за комп? Помагат му сефа. Хайде. Чизмите ли ще ми? Чистите ли ще чисти па с бърсалката? Не, този път няма да снимам хората, дето минават. Защото както разбрах, някои хора ни харесват другите хора. Като малките деца първи клас. Сори. И като мен. Ха! Не бива да правим реклами. Какво да имам? Аз чух. Имаш ли? Аре, кекс да кажа, че не ми се казва тази думичка. Напишете в коментарите кекс обратно. Аз на един от дет ще дойде тук 3 май. Дет няма може да дойде днеска. Ще заед. Чак 3 май. Не ми пречи на мене, че ще дойде 3 май. И на мене. Ама ще дойде. И после, когато пак ще идват, сигурно е лятна ваканция, ние ще вам много малко клипове ще правим на компа, 2-3 дали ще има. За целия Ще има. април. В Майнкрафт. Да, за целия април на ком. 2-3-4 ще има, защото много... Да, защото много не ми се правят сам да съм ети пред компа да говорите. Да, и на мене. Да се говорим по-добре на живо, както сега. Така. Обувката ми се е развързана и искам Иван да държи камерата. И да снима нещо, не да снима как се връзвам. Някои хора не знаят как да се връзват. Добре, аре, хора, ще окръстя урок как да се вържете обувки. Ево, сега ще покажа на това. Няма нужда. Само губим минути. Нищо, ейте, както е ти го направите, правиш тук, тук, тук. И е така отдолу, важно и отдолу дай. И стягате и дай. И дай. И боли. И ето излязоще. Опа! Опа! Показах. Кога ще правим най-новото? Урок как да се вързвате. Според мен само много малко хора могат да се огледат, защото Николай окачи ми вечерта. Сега, след няколко минути, пак ще спра клипа, защото ще стане много дълъг. И ще го пусна пак. Те ще направя около 4-5 клипа ще правя, защото, както разбрахте, 1.30 и няколко минути клип
не се качи. Много бавно се качва и когато се качва много бавно, трябва да направи една програмка. Но програмката иска много пари. Ако дойдете, да, ще... Да го срежа, но... Аз мога да я купя с програмка, искам само да дойдете. Когато и да било, всеки ден съм тук. С Иван пак мога да си говоря. Имам си скайп на тела, имам си интернет. Вече имаш ли скайп? Опа, не скайп бе, фейсбук. А скайпа не ми са И ти. аз имам на Иван вече скайпа. И фейсбука. Не, ти ми нямаш фейсбука, намери ме като Иван Росни. Да, един Майнкрафт. И Раф се снима там. С Иван. Ние тук, както ви казах, има капинки, но днеска няма. Батя. Ей, шефе, знаеш какво каза? Ето. Кой е шефе? Ето. Да, той шеф. Не. Ти. Калинка пак. Его щастие. Я пак. За мен. Ама за мене. Също пак аз се намерих. Щастие за мен. Ама за мен. Искам да ти покажа нещо. Не бе, Иво, не убивай, за мене. Вече втора не Свали се долу. Не, тук намерих една калинка. И аз се сваля. Браво. Къде? Къде я сваля, идиот? Не знам. Браво. Най-много да лети, там ще видях нещо да лети. Не говоря с непознати. Бягайте, майте се. А шефе, тръгвай. Аз ще държа камерата. Аре! Бич, Дай камерката. нали един път на мен ми се оплаква, дето бяха взели капачките от колелото ми се оплакваше да намеря кой си ги е взел, не помниш ли? Какво си измисляш? О, забравих, не говоря с непознати. Нали си бяха взели ни червени капачки? Дай да се маме. Казах ти, че не говоря с непознати. А Вики не де? Качай са, бързо. Опа, защо е на близичко? Искам. Вижте, това е най-добро, какво ще правим днес. Показал съм, но много изтрих клипа. Те не знам защо стоите и ви снимам, ето като ви казах нещо. Един клип го направих много готин, половинката. Го сейфнах, но сега го сейфвам нормално да. Ама ние там не да ги виждате, аз сега ще го доближа. Добре ли си? Да ти кажа, Ние там, ето си, там где са крионя. Искам да ги пребиете. Но тихичко, само аз се чувам. Искам уния, ако ги чуете, да напишете, тя са гадняри. Вземам вече. Иво. Още малко ще да натисна копчето и то наближава 13 минута, ако не сте забелязали. И ако искате, легнете се, ако вечер при вас. Спинкайте се, аз сте и праза. Пускам си клиповете на знака и от първия до къде заспя. Его, вижте как лъжат. Его. пич. Аз печелих 20 лева обаче. Където идеш? Ма той свърши чипса. Където и? Чакай малко. А? Да. Яни, я държа малко. Не лъжа. Отдей ми се шита с телефон. Да, за 20 телефон. Не, и та ти помогна. Ама аз дах 20 лева за ти. Пак ли ми доближено е? Човек, аз ли натискам ти Я дай да копче? кажа, ако ги видите тези тапанари, напишите в... Ти си непозната, нещастник. Той е Иван кривата ръка и моята топка пак я забраха в вонището. И за ако някой ми е гепал. И тук. Честито, аре. Ще да ги прибия. Тук на скалата ги хващам за аркело и прости с колко ще е гадно. А напал ще го убие. Че аз само да им го направя наравно. Ай на народна. Има малко минутка за игра. Не! Иване! Бип-бип! Аларма. Ако кажете така и топката ви трябва.
Готово. Чао.